Добро и усмихнато утро, прекрасни и осъзнати души. Първата тема беше изпитателна, но и основополагаща. Днес ще ви говоря за тялото и по-конкретно изкуството да уважаваш тялото си. Нашето тяло, което е нашият физически костюм, често става обект на осъждане, критика или отхвърляне. От нас самите или от другите. За всичко, което прави за нас през целия ни живот, то заслужава благодарност. Фокусът трябва да бъде върху това да се чувстваме щастливи и здрави, а не да изглеждаме по-слаби, по-високи. Нека осъзнаем мислите и думите си относно тялото ни, особено когато се възхищаваме на някого друго. Съзнателно ги променете и изпратете енергия на признателност към тялото, което вече имате. Много по-лесно е да развием любов и уважение към тялото си, когато спрем да съдим другите. Нека не отделяме прекалено внимание на външния вид на хората, облеклото им, диетата или начина им на живот. Нужно е да предвидим достатъчно време, за да осигурим на тялото си чистотата, удобното облекло, подходяща храна, достатъчно движение и пълноценна почивка. Нека обърнем внимание на всичко друго, което влиза в контакт с тялото ни или се намира около него. Слънчева светлина, светлина от компютри, телефони, очила, лещи, слушалки, сапуни, козметика, бижута и така нататък. Ако нещо от това носи отрицателно въздействие, нека го преосмислим и изберем само онова, което е здравословно. Често вярваме, че щастието ни зависи от външния вид на тялото ни. Невинни изказвания като "не съм доволен, не съм доволна от това как изглеждам" изпращат много силно отрицателно послание към ума и тялото. Истината е, че външният ти вид не те прави щастлив, но щастието ти със сигурност те кара да изглеждаш добре. Хората около теб може да имат мнение за външността ти, но внимавай ти сам или сама да не критикуваш или отхвърляш тялото си. Грижи се за тялото си, поддържай го във форма, но с енергия на любов и признателност. Спри за миг няколко пъти днес, за да оцениш и благодариш на тялото си. Желая ви един прекрасен и изпълнен с осъзнатост и любов ден. До скоро!